Сега ще ви срещнем с Емил Душанов. Под негово ръководство Мария Грозова печели два олимпийски медала, а през 2000-та година Душанов поема националния отбор на Япония. И така вече 17 години. Вече 17-та година работите с националния отбор на Япония. Как стана така, че отидохте там и колко беше голямо предизвикателството всъщност? Ами, голямо предизвикателство. В началото беше трудно. Трябваха ми 4-5 години, за да ме признаят. Хареса ми работата, те ме харесаха и вече 17-та година сме заедно с националния отбор на Япония по стрелба с пистолет. Всички сме гледали филми, чели сме, някои са ходили в Япония, но когато отидохте там за първи път, изпитахте ли шок? Шок не, но много ми липсваше хляба. Хляба ми липсваше, защото при 17 години нямаше дори бял хляб, много трудно, някакъв сладък хляб имаше. Това в началото ми липсваше, но след това толкова свикнах, че сега вече не ми липсва и сега ми липсва сушито. Тяхното. Имате със сигурност много интересни случки, които да ни разкажете, но някой, който изпъква сблъсъка на различните култури, на различните менталитети? Ами, така като цяло, да, особено в моето обучение се опитвах да създам така, да предам по-точно една методика, едно обучение, което те не беха готови на това нещо. Или поне аз началото си мислех, че са готови, но те са толкова прикрити бяха, че аз наистина си излъгах, че те приемат всичко наистина. Защото те се усмихват, всяко мое обучение беше с усмивка приемаха, но реално не беше така. Това нещо така малко ме подведе. А иначе като ученици, като хора, които за обучение са прекрасни. Просто с удоволствие се работят с такава нация. Изпълнителни, дори искат повече да работят, отколкото трябва. А кое беше по-трудно? Чисто как да методологията на тренировката ли, на чисто психологическа гледна точка ли, кое приемаха по-трудно? Ами и двете. И самата методология, защото имаха стари навици, стари познания, познания, които бяха отдавна не вършиха работа. А естествено, психологията също им е тежка като материя. Не бяха така в тази посока обучавани изобщо. Никаква специфична тренировка в тази посока. Като азиаци, медитацията така добре я приеха, много лесно се работеше, но докато психологическата ми подготовка и в момента, но аз използвам и биофидбек системи, и неурофидбек системи, и съвременни неща, които чрез тях те ми помогнаха ми много, за да разберат колко е важен психологическата подготовка с нашия спорт, стрелбата и изобщо в спорта. Вие сте променили няколко неща, но Япония промени ли ви вас? Ами да. Определено признавам си, промениме, направиме по-търпим, по-центриран. Да. Това вие го забелязвате, околните също ли забелязват? Забелязват го, защото това е наистина нация, която цял свят има какво да научи от нея. И аз пак казвам, това е уникална нация. Липсва ли ви България и родната действителност? Ами не, аз дори я предавам, защото една част от подготовката е вода в България, така че не ми липсва. Може би ако бях откъснат, задължително ще ми липсва. В случая дори на тях и много харесва тук и храната, и природата, и хората. Те като нея са много лъчезарни и все пак и ние не сме в тази посока. Мисля, че сме окей, така че допадаме си. С кои успехи най-много се гордеете, които са постигнали вашите състезатели? Ами това е двойната световния шампион Мацуда Томоюки, който наистина на едно първенство завоюва две абсолютно различни дисциплини. Това са различни като цяло дисциплини. Два златни медала, това е най-високото постижение. Имам азиатски, за съжаление нямам олимпийски медали. Това ме амбицира сега работа на Макс, за да направим в Токио Олимпиадата да се... Наистина, момчета заслужават и аз работя и с жени, и с мъже, заслужават някои от тях наистина да завършат кариерата. Някои от тях, защото Мацуда е 40 годишен, това може би ще му бъде последната олимпиада и ако го завърши с медал, това ще бъде невероятен успех. След неговия двойен успех на световното, промени ли се отношението към вас? Почнаха ли да гледат, примерно, като на герой?
Ами точно на герой не, но на човек, който си е свършил добре работата. Дори аз, за да ми бъде по-лесно пребиваването, казах, ама не мога ли да имам двойно гражданство? Така, разбира се, че можеш, но трябва да се откажеш от българското. Аз казах, моля. И те казаха, такива са законите на Япония. Ако искаш да бъдеш японец, трябва да се откажеш от твоето гражданство. Аз казах, благодаря. До тук беше моето желание. Какво можем да научим от японците, ние българите? Ами, много неща. Много неща може да научим. Пак това ще го повторя. Наистина, много са лъчезарни, много са търпими, много са скромни. Не са хора, които са отмъстителни, просто да търсят някаква корист. Просто за бизнес са уникални, за всичко. Просто аз не мога да... Ако трябва да говоря това, може да го трябва специална тема да отворим и да говорим. Колко са невероятни уникални. Какво ви предстои сега? За какво се готвите? Тук се готвим за Европа. Имаме световни купи, другата седмица пътуваме за Германия, след това Азербайджан и тази година е подготвителна. Обръщаме внимание на младото поколение, младите подрастващите, защото все пак до Олимпиадата стават само 3 години. И с тях така, и с, разбира се, селите ми, ще пътуваме. Ще създаваме. Олимпиадата ще е в Токио. Това внася ли някакво допълнително напрежение и изисквания към вас? Напрежение, да, създава, защото това е голяма отговорност за си домакин. Всички искат много медали. Естествено, взискателни са, поставят големи цели. Искат 2-3 медала в 5 олимпийски дисциплини, 2-3 медала. Това е доста сериозна цел, която е постижима. Принципно е постижима. Разбираем. Какво ги очаква спортистите, когато дойдат в Токио за Олимпиадата? Това ще бъде голяма изненада. Август месец е най-тежкият месец в Япония, особено в Токио. Това е горещина с 100% влага. Просто много тежки условия ще бъдат за всички. Така че препоръчвам на българския спорт добре да го поручи това нещо. Да една година при това да го точно по това време или юли-август, това препоръчвам тези месеци да се направи така една отработване, да видят какви са условията, защото са много тежки. Много тежки. Колко човека ви отбора в момента? В момента отбора от 15 човека. Тук в България са половината. Най-добрите 7 човека тренираме в България. В различните дисциплини по 2 или 3 човека зависи най-добрите. Останалата част ще пристигне директно в състезанията, защото все пак това е големи средства се хвърлят, а няма за всички такива. Но участието ни е на макс. По всички дисциплини сме максимално. Казахте, че за Мацурдо това може би е последна олимпиада. Преди това си говорихме, че преди време много късно са започвали японците да им разрешено се занимават с стрелба. Това може би било едно от големите предизвикателства пред вас. Разбира се, много трудно се работи с... Там беше разрешено, когато започнах на 21 години да започват нашия спорт поради различни причини, които са свързани с закона, което е много стар закон. Сега вече не е така. Разбиха се тези неща. Смисъл, възрастовата граница падна на 15 години, но това беше много тежко. Един завършен човек, реално той стана световен шампион на 34 години. Което е много сериозен успех да го започнеш от 24, 10 години работихме и чак след това нашия спорт изисква поне 5-6 години работа, за да има някакви успехи. Сериозни успехи, говоря. За тези 17 години успяхте ли да изградите детско-юношеска школа в Япония? Ами, сега изграждам. Сега всички са под моя ръководство. Смисъл, имам си помощник-треньори, но всички, цялата методика, цялата пирамида, аз съм на върха на пирамидата, всички правят това, което им поставям като задачи, като методика, като правила, като решения. И има успех. И те са щастливи. Има ли интерес към този спорт в Япония? Има, но е за съжаление е лимитирано. В смисъл, на квотен принцип е и не може всеки, който иска да започне. Просто е ограничено. Те са нация, която обича много спорта и ако го отворят и този, това отново е пак със закон създаден, ако се промени в тази посока закона, стрелбата наистина ще тръгне в други посоки. А за България, за българската стрелба, можете ли да ни кажете нещо? Следите ли какво се случва? За нашата стрелба, разбира, че следа, как да не следа. Ами, за съжаление, базата се поунищожи, да не кажа, че тотално се унищожи, а това без база просто няма как спорт да се направи. Имаме млади надежди, имаме. Виждат се, въпреки, че е лимитирано, спортните училища се намалиха, но най-вече базата. Базата е
покайно състояние. И нищо ново не се инвестира, поне в стрелбата, в баса говоря. А в Япония всяка година в някой регион, в провинцията, това са различните префектури, се изграждат нови съоръжения и стрелбища, разбира се, и за другите спортове, и се провеждат техни, така наречени спортен фестивал, провеждат всяка година, което е с ранга почти на като световно първенство, му се отдава значение. Харесва ли ви България? Yes. Да. За първи път ли сте тук? Не, много пъти съм идвал, повече от 20 пъти. Какво ви харесва? Всичко ми харесва. Храната, градът. Хубав град, хубава страна. Предполагам, че разликата с Япония е огромна. Бяхте ли шокирани при първото си посещение в България? Не, никога не съм била шокирана. Аз обичам България. Кое е любимото ви ястие? Чушка. Чушка. And what about you? А вашето? Табемоно дешо? Шукембе. Шукембе чорба. Имате ли подобни ястия в Япония? Не, различни са. Какво мислите за хората в България? Хората тук са много мили, готови да помогнат. Например, когато търся някакъв магазин, всеки е готов да ми помогне. Какви са целите ви този сезон? Искам да спечеля медал. Искам да покажа най-доброто от себе си. What do you dream of? За какво мечтаете? Вече имате 2 златни медала от едно световно първенство. Да, имам световни титли, но сега се надявам да спечеля олимпийски медал. Искам да спечеля злато в Токио на следващата олимпиада.